Добър вечер с новините на TV2 на 17 май неделя. Аз съм Лиляна Боянова. Започваме с най-важното от деня. Близо 80 000 зрелостници се явиха на първата си матура по литература. Пететажна сграда изгоря до основи в Хасково. НАСА показа уникални кадри как совалка преминава край Слънцето. Днес официално започва предизборната кампания за евроизборите. И в интернет битката тече с пълна сила. От седмици партийните щабове пускат анонимни клипчета срещу конкурентите си. На този фон президентът Георги Първанов призова да спре политическата компроматна война. Политиците отдавна започнаха с ударите под кръста. Сега в интернет битката им е кървава и компроматна. Премиерът пее за опозицията. Доган, Царя и Сидоров се разкършват в бурна чалга, Бойко играе бейсбол с букучийска кофа. Зелено, зелено, щом всичките пари са си зелено, зелено, и моите мечти са в зелено, зелено, на всичко паричко е добре. Компроматната война в политиката е неизбежна. Въпреки това президентът посъветва партиите да не водят кампаниите си на тази основа. Ще дойде време и то няма да е твърде далеч. Като шумят изборите, ще трябва заедно всички, независимо дали в управлението или в опозиция, да мислим как извеждаме страната от кризата. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Подмяната на ценностите в фейлетона "Разни хора, разни идеали" на Алеко Константинов беше темата, която мъчи днес зрелостниците на матурата по български език и литература. На изпита се явиха близо 80 000 ученици. Да следят дали те не преписват бяха ангажирани 15 000 квестора и 500 видеокамери. Тези тинейджери цяла нощ не се спали от емоции какво ще им се падне като тема на първата матура. Всеки от тях очакваше любимият си автор и произведение. С трепет седнаха за чиновете и чуха темата, която първо обяви министърът на образованието. Прочетете отказа от фейлетона "Разни хора, разни идеали" на Алеко Константинов и коментирайте в обем до 4 страници проблема за подмяната на ценностите. Много моля, внимавайте. Творбата на Алеко Константинов "Разни хора, разни идеали" не зарадва много зрелостниците. Доста не знам, че е някое стихотворение. И на мен Алеко Константинов ми е от любимите и мисля, че ще се справя. И започна голямото писане по творба, която има и съвременно звучене. И подстригно видеонаблюдение на камери, превентивна мярка срещу очаквано преписване от множество и разнообразни видове пищови. Притеснява ли те, че има камери в класната стая сега по време на изпита? Не много. В смисъл, на мен не ми пречи, пък ще видим. Не мисля, че има. Самите квестори не разчитат на камерите да им покажат кои са преписвачите. Мамещите се познавали отдалеч. По-неспокойни, по-нетърпеливи и понякога даже по-агресивни, дори бих казал, с цената на всичко да успеят да препишат верните отговори. Уловените да преписват отпадат от изпита и могат да се явят отново през септември. А иначе министърът на образованието заяви, че нямало опасност темата да изтече предварително от министерството. Имало и резервен вариант, ако все пак това се случи. Този път имаме качени още 3 изпитни материала, съвсем различни, правени от различни екипи на една интернет страница, така че ако това се беше случило, просто щяхме да вървим към вариант 2. След матурата 12-класниците вече са готови да се веселят и купонясват на предстоящите балове. Камери ще следят тинейджерите и по време на втората задължителна матура, която е по свободно избираем предмет и ще се проведе във вторник. От утре започват и абитуриентските балове. Как ще бъдат следени младежите по време на техния купон, ще ни разкаже сега Румяна Попова. Добър вечер. Добър вечер, Лили. Утре, вероятно, тук в района на НДК, където и ние се намираме в момента, ще бъде пълно с абитуриенти. Те обаче трябва да бъдат много внимателни, защото камерите на КАТ ще ги следят изкъсо. Онези абитуриенти, които не спазват правилата за движение, ще бъдат глобявани, при това не малко. Глобата е до 150 лева. От полицията предупреждават още. Забранено е надвесването от прозорците на автомобилите, показването през люковете и возенето върху капаците. Освен, че нарушителите ще бъдат глобявани, на шофьорите ще се отнемат и по 5 контролни точки за неправилно движение по пътното платно, по цели 6 точки за говорене по мобилен телефон и по 8 точки за движение без колан.
Внимавайте с алкохола и се съобразявайте, не надувайте до край клаксона, защото това не е позволено, предупреждават още от полицията. Сега за празника на младите хора повече ще разберем в репортажа на колегите Таня Жилкова и Мартин Младенов. Главоболията около матурите са принудили абитуриентите да мислят за тоалети в последния момент. Иванина отдавна знаела, че роклята ще бъде зелена, но не успяла да обиколи всички магазини на спокойствие. Нямам време, много изпити са тази година с матурите, имаме държавни изпити, оформяне, баловете много рано и беше голямо тичане последните няколко месеца. Роклята на Иванина е от Асеновград и струва 360 лева. Кувертът за ресторант е 200 лева. Толкова ще излязат прическата и маникюра. Обувките й са 100 лева. Най-голям разход, около 1000 лева, ще бъде семейната сбирка за изпращането, на която са поканени 40 души. Общата сметка излиза към 2500. Това не са ли много пари за един ден? Много са, обаче тук в България така си го празнуваме бала. Все едно сватба, така че за нас това е много голям празник. По магазините все още могат да се намерят рокли за бала. Цената им е от 250 до 700 лева. Експертите припомнят, че тъмните цветове и изчистените кройки подхождат на повечето дами. Ярките облекла обаче носят повече настроение. Тази година най-купувани са лилавите екстравагантни одежди. Търсят се и рокли в червено с ярки щампи и от златисти материи. Тези, които са закъснели с покупките обаче, ще трябва да се примирят с последните останали модели. В последния момент идват и си търсят, но все пак вече избора е по-малък. И докато все още можете да откриете хубава рокля на прилична цена, за ресторантите вече е доста късно. По това време е много трудно да се направят резервации, защото почти всичко е заето. Цените за куверт варират от 40 до 200 лева на човек, в зависимост от менюто и обстановката. Пететажна сграда, част от която собственост на общински съветници, изгорява в центъра на Хасково тази нощ. Постройката е била тютюнев склад, в който се помещавал малък шивашки цех. Има съмнение, че пожарът е умишлен. Сградата е само на метри от пожарната в града. Огънят тръгва от покрива и бързо изпепелява и 5-те етажа. Целият наличен състав на пожарната в Хасково и техни колеги от Димитровград часове наред се опитваха да овладеят стихията. Заради опасността да пламнат и околните блокове имаше вероятност от евакуация. Съседите подозират, че пожарът е умишлен, защото към терена в центъра на града има строителни интереси. Трябва да се събори, да се построи нещо ново. Поразия е голямо. Собствениците на изгорялата сграда са 5. Сред тях има бизнесмени и общински съветници. Сега стените трябва да се съборят, за да не затрупат някой минувач. Останете с новините и ще видите. Над 4000 българи са заразени с СПИН, още 3000 не знаят, че носят вируса. Едно будно и търсещо 6-годишно дете, шампион по карате, се нуждае от нашата помощ. Гошко има тежка операция на главата, но за да живее е необходима още една, този път в чужбина. Семейството му не може да събере необходимите 100 000 лева. През април тази година Горан е опериран в института Пирогов. След многочасова операция лекарите съобщават на родителите София и Константин, че са отстранили част от злокачествено образование. Останала е част от тумора, която е на трудно достъпно място и не може да бъде премахната. Първоначалната диагноза е рак на съединителните тъкани под стомаха. Според лекарите няма надежда детето да живее. Затова отказват да оперират повторно момченцето. Въз основа на резултатите от направеното хистологично изследване 7 дни след операцията е издаден